А къде сме? Това е нашата рецепция. Тук посрещаме родители и желаящи бъдещи музиканти. Бомбонки за тях и за мен. Благодаря ти. Скоро имах рождение. Жив и здрав да си, Валери. Много благодаря. Чакай първо да ти покажа. Какво е това? Това е китарната стая. Тук се учи бас и китара. Значи Венци Марков И Чарли. и Чарли преподават. Да, Еха. тук. Много хубаво. Да. Имаме такива величия по стените. Това е нашия коридор към пеене, пиано, солфеж и хармония. Какво повече? Охо, тук е пеенето, предполагам. Пеенето. Жестоко. Имаме Майкъл и Еми Уайнхаус. Много яко. Светличко, Да. пиано, акустично, Тук истинско. солфеж и хармония са. До, ре, ми, фа, сол, си, до, си, ла, сол, фа, ми, ре, до. Знам ги аз нотите. Чудесно.